Добре дошла отново в моя YouTube канал. Радвам се, че си тук. Настанявай се удобно на постелката и да започваме с тази тренировка. Леко раздвижваме главата на едната, на другата страна. След което вдишваме дълбоко и плъзгаме дясната ръка по постелката, като разтягаме лявата част на тялото. След което сменяме страната, разтягаме хубаво, за да събудим тялото и заставаме на колене за първата поза, а именно Cat Call или котешко гръбче. С вдишването отпусни корема надолу, отвори гърдите и погледни леко нагоре. След което издишай, прибери брадичката към гърдите и закръгли гърба, както котка, която се протяга. Движи се бавно и осъзнато. Вдишвай, когато отваряш тялото и издишвай, когато го събираш. И край. Оставаме на колене. За първото упражнение издаваме десен крак назад изпънат и лява ръка и ги движим нагоре-надолу едновременно. Това упражнение, освен за мускулатурата на тялото, е много полезно и за баланса. Само още едно и прибираме ръката до тялото, кракът е изпънат в контрападьом и сгъваме от коляно и изпъваме. Кракът стои във въздуха. Още 3, 2, 1 и идва ред на дъгите. Кракът е изпънат, тук вече е падьом. Редуваме ляв ъгъл на пилатес постелката с десен ъгъл на пилатес постелката, като в средата се стремим кракът да е максимално нависоко. Стреми се кръстът да е стегнат и да не се получава чупка. Само още 2, справяш се чудесно, не спирай. И сега кракът остава изпънат във въздуха, но вече с контрападьом и правим къси движения нагоре-надолу, като не слиза до пода, а стои изпънат горе. И край. Отпускаме се за една секунда, поемаме дълбоко въздух и идва ред и на левият крак. Същата серия ще повторим и с нея, като първото упражнение изпъваме го, както и дясната ръка и движим синхронизирано нагоре-надолу. Само още едно и край. Кракът остава изпънат, сгъваме от коляното и контрападьом.
Следва дъга. Вече кракът е в падьом, изпънат, ляв десен ъгъл на постелката и се стремим да е максимално нависоко, когато е в средата. Внимаваме да няма чупка в кръста, стягаме корема допълнително и не забравяме да дишаме. Само още две, след което идва последното упражнение от тази серия. Задържаме кракът във въздуха, контрападьом и къси движения нагоре. И край. Отпускаме тялото в детска поза за няколко секунди. Вдишваме, издишваме, обръщаме дланите нагоре и се завъртаме, за да напрегнем малко и корема. Отпускаме тялото леко назад, ръцете изпънати напред, повдигаме десния крак и завъртаме тялото надясно. Последно и сменяме посоката и кракът наляво с левия крак. Задържаме крака и ръце във въздуха и правим коремни, без да докосваме земята. И последно, след което задържаме тялото за няколко секунди във въздуха. Държим. И пускаме тялото на постелката, коленете остават сгънати, лягаме и вдигаме таза. Събираме ходилата и отваряме колене и затваряме. Държим таза максимално нагоре. Само още две, едно и задържаме краката във въздуха, вдигаме левият нависоко, контрападьом и пускаме таза додолу и връщаме горе. Вдишваме, когато тялото е долу, и издишваме, когато го вдигаме нагоре. Ръкът може да е и изпънат, и леко присвит, както се чувстваш по-добре. Вече го изпъваме и правим къси движения. Не слизаме додолу до постелката, а къси горе. И пускаме тялото на земята, след което идва ред на десният крак. Вдигаме отново таза, кракът е в контрападьом и смъкваме додолу, след това отново повдигаме. Вдишваме, когато тялото е на земята, издишваме при вдигане.
Изпъваме кракът и къси и бързи движения нагоре-надолу. Тази серия приключи. Доближаваме коленете към тялото, правим кръгчета, за да раздвижим. След което повдигаме раменете и редуваме десен ляв крак, като ги изпъваме напред. Ръце в страни до тялото и продължаваме да редуваме краката. Само още няколко, не се отказвай. И край. Това беше последното упражнение за тази серия. Имаме само още една до края на тренировката. Завъртаме се, заставаме на ръце в поза планк, като при следващото упражнение доближаваме дясно коляно към левия лакет и съответно ляво коляно към десен лакет, след което се завъртаме на една страна в страничен планк и връщаме в изходна позиция. Отново редуваме ляво, дясно коляно и завъртаме на другата страна. Стреми се дупето да не отива на високо, тялото да е долу-горе като една дъска. Последно се обръщаме настрани и сега редуваме само коленца. Задържаме във висок планк за няколко секунди. И пускаме тялото в детска поза. Време е да се разтегнем. Десен сгънат напред, левия изпънат назад и пускаме тялото напред. Дишай дълбоко. Благодари си за тази тренировка. Чувствай се удовлетворена. Сменяме кракът. Заставаме с кръстосани крака, вдишваме дълбоко, плъзгаме лявата ръка по пилата из постелката, дясната е отгоре и правим едно кръгче напред, бавно и осъзнато. Връщаме се горе, след което плъзгаме дясната ръка по постелката и правим кръгче на другата страна. Остават две упражнения за разтягане. Време е на предмишниците. Първо едната ръка, след това другата. Аз ти благодаря, че сподели тази тренировка с мен. Надявам се да ти е харесала. Абонирай се за канала ми, за да не изпускаш новите видеа. Аз те очаквам в следващото видео. И завършваме с любимото ми упражнение за разтягане, като застанем на колене, ръцете са до петите и правим кръгче.
Двете ръце са на петите и избутваме тялото напред колкото се може, за да разтегнем повече. След което сменяме страната. Надявам се да се чувстваш добре след тази тренировка. Чао и до следващото видео!